И здравейте хора, аз съм Мишо, до мен е... Кой си ти, бе? Примо! Майка ти е Примо. Точно. Аре, давай, аз ще игра пак с Честър, това ми е любимия герой. Почти. Отминах епизод, да. Само дето ги спами, брато. Аре, мълчи, Алто ема спами. аз спамя майка ти. Не е яко. Не е яко, бре. О, чакай, че... Маля. Ти си вкара, бе. Как го направи, бе, брат? Ти си много добър. Но телепортирах се. Да нямаш команди в Майнкрафт, бе. Дадох ти. Подадох си. Аз пък си взех. Аре на майка. GG. Не. Почти. Ти си виновен. Почти. Моля! Аз му викам подай, аз ще държа топката. Аз не обичам трикшоти. На майка ти лавата путка. Или както ChatGPT. Почти. Не успях. Браво, брат. Какво? Не е яко. Не е яко. Те ти е баха, Това не беше яко. Те те е баха, брат. Мен ме най-баха. Подавам. Абе, какво правиш? Не! Не, бе, спокойно. Това беше то супер! Знам. О, както ChatGPT вика кабелната ти путка. О, бати, якия той е наш. Ще го фана! Ще го фана! Не мога да го фана. Ти си виновен, ти си виновен. Той е саунд бариер. Той е саунд бариер. Ти си виновен, ти си пълен тапак. Брат, ти не направи нищо. Направих. Ти супер отидоха за топката на някъде. Направих майка ти. Не е яко, брат, не е яко. Не е яко това. Дебел! Не е яко и това. Ужасно. Трябва да хванеш топката преди другия. Чакай, аз ще ти пробия път през дебеля. Ще убия дебеля. Пробва се. Не, Охо. Аре на майката чучката! Не е яко. Да, ба! Да, бавка. Те бейтнаха. Бейтнах баща ти. Не е яко. Кафявия гъс на баща ти. Ти си дебит! Добре, ще го стънна. Ела да спиш при майка. Дай, ще ти подам, давай, ще ти подам. Подай! Говори по-силно, че няма да се чуеш на видеото, защото... Браво, брат! Ти ще да пропуснеш. Ти ще да пропуснеш. Брат, ти му подаде. Аре да спиш за майка ти. Пак. Майка ти деба! Много смешно. На майка ти газа. Стегнах се. Аз ще сме на героя. Играем над 1000 хора и на него му е трудно. Трудно ми е с майка ти в леглото. Моля. Са те кера, брат. Между другото тъпо за тебе. Между другото. Аре, брат. Чай само. Ще спиш, майка. Чай малко да пофлексвам. Не, златния е най-як. Не, аз съм чернокош. Ако тая я загубим, Арами иска да е майка си. Не е яко. Не е яко. Те са слънца над мене, бе, брат. Мастер с курва. Искаме мен, гледай само. Ето! Помогни, бе! Те си Не, брат, ходи си за топката. Аз не съм полезен. Ще спиш при майка ти! Не знам. Сега ще дръпнеш тебе, майка. Брат, тая е много щупена. Как е името, не знам. Луми. Бълъци! Те са бълъци. Хваня, бе.
Хвани я за... Хвани я, бе. Не мога да хвана. Брате, би си майка. Ела да спиш, бе! При майка ти! Няма да го очакваш! Какъв е този герой, бе, брат? Люми. Люми е бати силната. Аз го имам максимум. Аз имам майка ти. Не, яко! Брат, те... Аз ще взема Луми. Ти вземи Луми. Аз ще Аз ще взема... взема Луми. Нещо ни е баха, ти вземи Бъстър. Сега! Сега, ако туториала, който гледахме, не проработи... Тихо, бе. Опа, аз се издадох всъщност. О! Само го бутни. Шушуми го. Черен. Ей, черен. Давай, ще ги дърпам. Майка ти! Идвай тука. Аре, удари, ма, аре. Ей, орангутан! Майка ти деева. Шо туториала ставаше, а ние не ставаме. Гайс, не мога да хитвам. Не мога да хитвам. Гайс, не мога да хитвам. Аз ще вкарам. GG. Мазна. Имах три топки. Имах си 3 топки вече. Имах 3 топки. Той е много тъп, той си остави съотборника. Ти си. Аре на майка ти къза. Бати гаджета. Фали го. Аз си правя като Неймар си подавам, брат. Другой като съм дебел. Аз съм си свикнал. Какво си хилиш, бе? Един чети. Кредити! Еба ти тъпия пин на Едгар. Искаш я виж къв пин ми да. Имаш 5 секунди, че искаш да ебеш баща си. 5, 4, 3, 2, 1, искаш да ебеш баща си. Седи, искам ти покажа пинчето. Сио, педерас. Да. Сио, педерас. Сио, педерас. Не, ебаха ни майката. Та крокодилката лапе като пишка. Лапа като пишка, добра. Казал си. Ело, бе! Аре да спиш! Сега ти ли, а? И ти ще спиш. Отиди, ще ти подам. Да ги ебем ли? Ладва ми! Не знам какво правя. Вкара. Аз се забравих кой... Аз се забравих кой съм. Аре, дръпнах майка ти. Давай пак. Същото. Така се прави, брат. Те не знам ли. Нямам гаджет. Когато не си играл от 6 месеца и станеш по-добър на играта. Маре, мръдни. Ще мръдна при майка ти. Ело, бе! Лагва ми! Убия! На майка и циците! Какъв е този герой? Ама криминал, брат. Сега ще им еба майка. Къде? Ага. Аз ги държим тук да знаят в спауна. Аз държа майка им в спауна. Само да го дръпна! Само да те... Ело вкъщи, бе! Ще се върне. Пак същото. Брати, както миналата игра, както миналия епизод, извинявам, това е втория епизод, прераждането на Brawl Stars. Между другото, Brawl Stars в момента е тъпата игра, никой не обича да я играе, но ние сега се сетихме да играем на нея. Така да нещо се задави. Ами сега няма никой добър и затова я играе. Брат Хира качи видео как играе Clash Royale. Повече купи от мене. Тъжен съм. Нищо. Играем до загуба, както миналото видео. Този път сериозно, наистина. Загубим ли, приключвам видеото и на ме е бе. А е бъ, арам. Не е яко това. Не е яко. Не. Еби мума. Елате вкъщи, елате! Подавам ти. Няма да е субтимат обаче. Пробва се.
Нямам гаджет. Аз Гайс! Ко стана, бе? На майка ти кафявата цица. На майка ти кафявата цица. Пак също. Хвана ги, хвана. Чакай. Засили се. Засили се, брат. Нямам гаджет. Айде! Айде! Са обратното, са. Айде! Ела вкъщи. Ти си! Бати добрия туториал. Бати добрия туториал, верно. Между това видео ще излезе Аз тая играх един ден и я дигнах на 800. Не играл, аз играх с майка ти. Не е яко, брат! Ама не е тъпо за тебе. Верно, брат. Майка ти не е много приятна. Твоето обаче е... Еби му майката. Еби му майката. Дебел чувство. Аре за майка ти! Гайс? Ти си циганин. Гайс? Сега побесняк! Гайс! Хвани я! Гайс! Хвани топките. Ево бе. Давай същата стратегия, обаче... Мазно. Опа. Дърпам я! Мале! Уау! Тя ме хвана и мина през мене! Почувствах се като дилдо. Убих, моля те! Същото! Не, давай, просто давай. На майка ти цистите. Оп! Задръп! Нищо. Добре. Подай ми. Ей! Батко, Георги, помощ! Убих го! Не мога да дръпна, нямам гаджет. Не. Брат, ти си виновен. Брат, много важна точка. Хваня! Ей! Интернет. Усещам, спри! Падна ми интернет. На мен ми падна пишката. Как ти падна интернета във важното време? Между другото ми падна интернета точно тогава. И сами се оправи. Еби си майката. Мрази ми играт. Не се брои. Не сте видяли нищо. Като миналия път. Кът на оператора, който съм аз. Кът. Сега ще им дръп. За на майка ти циците. Не! Не мога да хвана! Браво, бе. Ти си като... Хвани ме за цицката, Ще ме хванеш за хуя. Бутнах го! Убил! What? Бати Кристиано Пеналдото. Ще те дръпна за... Дръпнах майка ти. Ей! Не, GG, guys. We are cooked in the fucking game. Да, ти му подай! Нямам гаджет. Ние се забрахме на едно място. Нищо. Сега ще им еба майка. Нямам гаджет. GG game. Не, яко! Ти си много тъп. Знаеш какво ще се случи, отиваш към топката. Не! Браво, бе! Чакай, трябва ми заради гаджета. Трябваше да изчакаш. Хваня. Ще влезе! Почти. Ще ги дръпна. Дръпнах майка ти. Брат, Биби е много силен герой. Не, ще ни вкара на 100. Браво, бе! Кристиано, спри да удраш. Брат, пазя! Убих. Ако ми беше... Вкарвам. Чакай. What do you mean? Не! Няма. GG. Мале, насрах си пишката. Пишката? Точно пишката.
What the fuck? Това влезна през някъде. Това не знам как. Ти дори не знаеш как го направиш. И сега ще кажа, знам. Карай ги двамата! Моля те! Моля! Гайс. Покаках ти! Исусе! Бах му майка! Не знае нищо! Тя не знае! Айде! Ооо, свърших гащите. Бати тегавите станахме. Моя винаги Не могат да спрат, не знаят на кой свят се намират. Много ми е вече забавно. Не играем до загуба и не ме бе вече, честно. Ако ти лагне, си гей. Ако ми лагне, интернет е гей. О, ще правя трикшота, това е комбо. Дърпам майка ти! Аре! Аз ги ебах, ти нищо не направи. Прос. Да. Аз не знам този ултимейт за какво. Гайс! Този ултимейт няма смисъл да го ползвам, нали знаеш? Аре, дръпни си топките! Този ултимейт буквално... Мале! Не знам, цъкнах. Auto-aim. Без диска. Auto-aim is the goat. Майка ти. Забавих ли те, путко дева? Насра си. Дърпам те! Се навряш. Не знам, това... Pay to win! Pay to win, брат. Давай! Няма гаджет. Хвани топката. Хвани топката и ми подай ми. Купеле! Това май не беше подаване. Подай ми! Мазна! Ти си бати педала, нали знаеш? Не. Не! Не съм. Туш. Това видео ще стане 45 минути. Сега ще прееба нещата. Аз ще го гледам. Не ме бе. Аз ще прееба нещата сега. Гайс. Давай! По-направихме. Клъскам! Прибих се! Прибих се! Чакай малко, че се прибих. Не знам къде съм. GG. Убих го! Циците на майка ти! Защо ми подаде? Не знам. Аз му подавам, той прави нещо. Каквото ми дойде. Не, яко. Викат ми Пеналдо, защото съм с голям пенис. Убий го, бе! Викат ми Пеналдо. Ще си дойде. Не, дръж, аз ще я дръпна. Дръпнах я. Подадох ти! Мале, ти си сок. Какво съм со? Трябва да мина през двама, мога да минам само през две майки, бе, брат. Не, топката мина през тях. Мина през майка ти, брат. GG. Да, защото умря. Те, пак кота. Не, Мишо, ти си сок. Какво? Пред тебе мина! Пред тебе, долно копеле! Пред тебе мина, не пред мен! Ти да не се малко да беле и малко копеле! Не, това беше, аз се изнервих. Изнервих се, еби си майка. Изнервих се. Саундбрейк на майка ти. Давай. Еби си майка. Това ще бъде... Когато Мишо е виновен, може да продължаваме, да знаете. Какво съм виновен? На дебеле, бе, копеле, малко на мозък, на дебеле, ти пропусна топката, аз не мога да подскачам, да ти изглеждам на маймуна, бе, брат. Саунд бариерата не работи нещо. Аз работя с майка ти. Не, това беше, аз се изнервих.
ако няма следващо видео на Brawl Stars е заради този педерас, това ще бъде край.